fanns gräs. Това предишното. Не е пред тебе, месо. Е, тая до нас пътчето е. Майо, върни, ма. Не може тук да обърни, какво добре ще ни е мен. Знам дали ще успея тук да обърни. Thank you.
si je ebal Mike to napravo. Totálno. Totálno si ebal Mike. Сигурно. От тук идваше някакъв, аз не знам, но поточно ли е, двупосочно ли е, да, защото трипосочно ли е. Те ви струва, че това е насрещното, а онова трябва.